въпрос да ви попитам. Според вас ще падне ли правителството сега? Според мен няма да падне. Ще се разберат ли, защото много се карат, няма споразумение? Според мен ще се разберат. Трябва в крайно време на хората им пристават постоянни гласуванията, постоянни караници. По-добре да се карат, защото в караниците, в спора се ражда истината в крайна сметка, нали? А каква е истината за българския народ? Какво иска той в момента? Всеки си има своя мнение по въпроса, по който и да е въпрос. И съответно, колкото хора, толкова истини. Аз не им вярвам, да ви кажа право. Защо? Защото се карат тук. Трябва да, как да ви кажа, да има консенсус, да има разбирателство. Те не могат да се разберат. Не искат даже диалог да водят. Те просто дърпат чергата към себе си. За мен всеки иска да е той. Не може. Без коалиция не става работата. Пак същата схема. Пак нови избори, пак същи караници, същи хора. За съжаление, от правителството е такова, че и не същи хора се въртат. А политическата криза според вас решена ли е в момента? Не. Още има време да се доизясняват нещата, така че според мен би трябвало да се разберат. Какво иска българския народ в момента? Иска експертно правителство с независими от политически сили хора, което според мен не е, на този етап може би е невъзможно. Но има ли такива хора? Има, да. Има много млади хора, на които не се дава път в много от партиите. Щом Борисов, ако свърнете времето назад, ще се опита да ги поизчисти един по един, защото това служебно правителство ни докара до просешката яга. До просешката яга. Аз го знам по себе си. Съм го изпитал. Това е. А според вас политическата криза задълбочава ли се? Вероятно. И то много, много. То става като камък, блатото от Елимпелин. Плюс това народът е разделен. Доста ни настроиха някакси. Разделиха народа, разслоиха ни. То не като слоя ми, по-скоро като разбирания, като отношение към отделните въпроси. Просто и международното положение, и вътрешното положение е такова, че хората са също. И затова според мен не мисля, че ще продължи. А кой командва в момента в България? В момента все още руското лоби е прекалено силно и борбата е за това, което те държат. Никой не командва, всеки си тегли чергата за своята партия. Това не става така. Благодаря ви много. Няма ли разбирателство, нищо няма да стане. Кой командва в момента в България? Не мога да кажа сега. Това... Преди беше Бойко Борисов, всяко е. И да има някой, той е зад кулисен, но това са вече, така да се кажа, булевардни истории. Не мога да заема твърда позиция за нещо, което не знам. Благодаря ви.